Живеем в абсурден свят, уважаеми. Върху най-представителната сграда у нас е написано «Съединението прави силата, а ние не сме спрели да се разединяваме». За какво още учат завета на Кобрат в училище, като не можем да достигнем този идеал толкова години вече? Аспарух е бил едноутробен брат на Кубер. Двамата са родени от една майка и по-малкия признава авторитета на по-големия, защото живее в Македония, а Аспарух в Мизия. Така, както Самуил ще признае за законен владетел на България с купецът Роман 300 години по-късно. Има една картина, представяща съединението на княжество България с източна Румелия. Княжеството е по-едрата фигура, а източна Румелия е по-дребната. Зад щастливото княжеско семейство, почернена рида е сестрата Македония. Все още не са съборени паметниците от освобождението в България, чието човешки фигури гледат тъжно към поробената земя на Запад. А президентът Стево Пендаровски не вижда вече българи в Македония. Вижда всякакви други. Македонци, албанци, турци, сърби, роми, власи, бушняци. Но българи не вижда. А са минали само 140 години. Богдан Филов строи в Скопия университет. Пътища, мостове, железница. После тия, дето завършват този университет в Скопие, искат да преподаваме в София македонски език. Бойко Борисов тръгнал да ги присъединява към НАТО и Европейския съюз, а Зоран Заев вика Илин да не наш. Отказват се нашите от Александър Македонски, за да ги признаят гърците, но не пускат Гоце Делчев, за да ги признаеме ние. Стискат и Самуил, и Климент Охридски, и братя Миладинови, и кой ли още не. Мъки, мъки Македония, казва Дилберт Анас в български игрален филм «Мера според мера», който вероятно няма да пуснат никога повече по телевизията под страх от дипломатически скандал. Това е скандално, уважаеми. И тъжно, разбира се. Тъжно, защото днешната дипломация иска независима Македония и ние трябва да се съгласим, иначе ще боли повече. Столтенберг обещава на Македония членство в НАТО на връх 6 септември, когато България чества съединението. Представете ли си каква наглост? А папа Франциск разправил в Скопие, че българи и македонци са две различни нации. Как става така, че дипломацията през 1903 година не разпознава сред населението в Македония македонци, а днес не вижда българи в Македония? Всички европейски дипломати на Балканите през 1903 година, когато се провежда Илинденско-Преображенското въстание, английски, френски, италиански, австро-унгарски, руски и германски консули, посланници и пълномощни министри казват: в Македония мнозинството християнско население е българско, но то страда от гръцката и сръбската пропаганда. Това го твърдят европейските дипломати през 1903 година, които следят събитията около Илинденско-Преображенското въстание. Сега искам да представя на вашето внимание една книга Илинденско-Преображенското въстание 1903 година през погледа на европейските дипломати. Това е един сборник, който представлява селекция от публикувани, преведени чуждестранни документи. Доклади, писани от френски, английски, руски, италиански, австро-унгарски и германски дипломати. За какво пишат те? За Илинденско-Преображенското въстание. Събитие, което днес братята македонци искат да национализират като свое. Има една тънка подробност обаче. В своите доклади европейските дипломати използват само етническото обозначение българи, когато описват събитията и хората, които участват в тях. В нито един доклад не се споменава думата македонец. Такава дума не се използва в тези доклади, което означава, че подобно словосъчетание не се е употребявало тогава. Или то не е съществувало. Както не е съществувала и македонската нация. Сега ще ви прочета някои неща, за да ви докажа какво са имали предвид европейските дипломати. Ето, например, месечен обзор от посолството на Великобритания в Цариград върху развитието на политическата и военната обстановка в Македония и Албания.
Публикуване Цариград, февруари месец 1902 година. Слухове за въстание. Така е озаглавен месечния обзор. Чета. Главният интерес на събитията през последния месец е в тяхната връзка с общото въстание, което се предрича на местна почва. Отдавна очевидно, че нито българските политици, нито пропагандаторите на българската кауза ще се задоволят с постигане на надмощие над гръцко-влашките и сръбските интереси. Никъде не се споменава македонци македонско. По-нататък. Според българските изчисления има 343 348 българи в областта, в географската област Македония. За две трети, от които се казва, че принадлежат към екзархията. Има се предвид българската екзархия. Чети на българската граница. Тези чети използват като база България и навлизат в Македония или при Крива Паланка, или при Благоевград за действия по граничните възвишения. Те имат за свой главатар някой професионален харамия и отново се връщат в България. Тоест това доказва, че въстанието е свързано с България, а не с Македония. По-нататък. В същата хроника, като приложение номер 2, е даден превод на проекта за автономия на Македония, изработен от Втори Македонски конгрес и публикуван в органите на Централния комитет с обяснителни бележки в скоби. Гледайте какво предлага този проект за автономна провинция Македония. Границите на тази автономна провинция са от днешните Солунски, Битолски и Скопски вилает да се образува един само вилает със седалище Солун. Претендира се, че тази граница е в съответствие с схващанията на Константинополската или Цариградската конференция от 1876 година. Това е конференцията малко преди избухването на Руско-турската освободителна война. Каква ще бъде администрацията в тази автономна провинция Македония, която предлагат? Ще се назначава валия за 5 години, който ще бъде от преобладаващата народност. В скоби, т.е. българин. Преобладаващата народност в Македония 1903 година – българи. Гражданските служби. Всички служещи ще бъдат от преобладаващата народност – българска. Език. Езикът на преобладаващата народност ще бъде официален наравно с турския. Има се предвид български език. Тогава никой не говори за македонски език. Македонски език беше признат от премиера Иван Костов. Доклад от 28 октомври 1902 година, изпратен от Солун, от Луи Стег, френски генерален консул в Солун, до Теофил Делкасе, министър на външните работи на Франция. Ето какво пише Луи Стег. Дейността на един от македонските комитети в България без съмнение нямаше да бъде достатъчно да предизвика движение с подобен обхват, ако тя не се беше пренесла върху почва, подготвена добре както от една продължителна кампания на въстанически подбуждения, така и от недоволството на българското население и състоянието на анархия в страната. По-нататък, според достоверни сведения, няколко български революционни чети били накарали жителите на различни села, които не са взели участие в последните вълнения, да дадат клетва, че ще се вдигнат през идущата пролет. Сигурно е, че подвизите на революционните чети са раздразнили силно мюсюлманското население срещу българите и многобройни са тези, които само чакат знак, за да направят на султана услугата да го освободят от вълненията, действайки както в Армения. Тъй като не може да се прибегне до такова разрешение, остава да се поручи, не би ли било възможно да се изменят достатъчно условията на живот на българите в Македония, за да се откажат те сами от вълнения без перспектива за успех. Отново никъде не виждаме македонци. По-нататък от Луи Стег. Без съмнение има много други причини за раздразнението на българите срещу османското владичество. Към всички онези, които доведоха до вълненията от 1876 година, трябва да се прибави след Берлинския конгрес обещанието за реформи, които никога не е ставало въпрос да се изпълнят, и най-вече съседството на една граница, отвъд която тяхната раса е суверенна.
има се предвид българската. Докато отсам тя е държана на последно място измежду християнските населения. От едната страна на границата на княжество България и източна Румелия, българската нация е суверенна, от другата, т.е. на територията на географската територия Македония, тя е държана на последно място измежду християнските населения, т.е. с най-нисък статут. Още някои цитата на вашето внимание. Теофил Делкасе, министър на външните работи на Франция, до френските дипломатически представители в Цариград, Петербург, Лондон, Берлин, Рим, Атина, София, Белград и Букурещ. Доклада е изпратен от Париж на 16 февруари 1903 година. Ето какво казва Теофил Делкасе, министър на вътрешните работи на Франция. Гръцкият пълномощен министър уведоми моя отдел за две телеграми от своето правителство, изразяващи оплакване относно развиждането, причинено от българските комитети в Македония. Гръцкото правителство, което впрочем твърди, че гърците са по-многобройни от българите в Македония, поиска реформи от административен характер и изрази желание великите сили да отправят упрек по този повод в София. Джеймс Макгрегор, британски вице-консул в Битолия, до Алфред Билиоти, генерален консул на Великобритания в Солун, 4 април 1903 година. Сър, този предиобед стана експлозия в бакалница, намираща се на пазара за коне тук. Когато полицията влязла в помещението, намерила собственика, българин, на име Мирчо Гроздан, сериозно обгорен следствие на очакваното подпалване на известен брой на скоро заредени патрони от системите ГРА и Мартини. Изненадващо е, че до сега не е направено подобно откритие, защото аз имам информация от няколко души, които имат изключителни възможности да научават какво става в българския квартал в Битоля, че почти във всяка къща има подземен склад за патрони и бомби и най-малко една пушка. Трудно е да се получи представа до какви размери македонският комитет е готов за действие. Общото впечатление е, че е налице добре дисциплинирана организация, която вече притежава най-малко 40 000 пушки. В три вилета, а така също и значително количество муниции, попълването на които в настоящия момент е главната цел, към която са насочени усилията на комитета. Един от местните хора ме увери, позовавайки се на авторитета на един от главните подчинени на Сарафов, Борис Сарафов, че сумата, изплатена за откуп на мис Стоун, била изразходвана за покупката на 5000 маузерови пушки с известен брой заряди за всяка. От известно време насам българските селянки се разделят с нанизите си от монети и с други украшения, за да може, както казват, във всяка колиба да има пушка. От това донесение разбираме, че въстанието е организирано изключително и само от българи в три вилета. Осведомен съм също така от компетентно лице, че в българския квартал тук става всяка нощ събрания, на които и мъже и жени се упражняват в боравенето с пушка и биват инструктирани как да превързват рани. След това оръжията се прибират в урните, където се занасят от жените върху носилките, с които носят хляба за печене. Не мога да разбера дали Зоран Заев е чел това нещо. Ако го е чел, не виждам защо трябва да говори, че Илинденско-Преображенското въстание е техно. И въобще, кои са те. И накрая мога да добавя, пише Джеймс Макгрегор, че в процеса на търсене на къща бях въведен в една стая, където видях няколко куртки в зеленикаво каки с пагони, носещи голяма българска корона. Това са официалните униформи на българските въстаници от Илинденско-Преображенското въстание. Естествено, аз се въздържах от коментар, но имам впечатление, че преди известно време до посолството на Негово Величество бе изпратен доклад относно това, че дрехи, подобни на тези, които описах, се правят в големи количества по поръчка на комитета. Къде се правят? Ами правят се в България. Граф Виторио Таон ди Ревел, италиански генерален консул в Солун, до адмирал Енрико Морин, министър на външните работи на Италия. Солун, 2 май 1903 година. Един, два,
3 месеца преди възстанането. Господин министър, след моя рапорт от 30 миналия месец имам честа да докладвам, че в онзи ден си извършиха стотина арести на българи, т.е. власти са ги подозирали, че те дигат въстание, и че тези, които се съпротивяваха, хвърляйки бомби и използвайки огнестрелно оръжие, бяха убивани на място. Много други, които бягаха без да се съпротивяват, бяха също убити. Печални последствия от първите часове на възбуда и на енергична репресия. В някои точки на града, открито или скрити в частни къщи, българи хвърляха бомби, понякога с пагубен за сградите ефект, но без значителни разрушения. Българите, разгромени по време на репресията, след време, вместо виновни за пострадалите, ще бъдат считани за героични мъченици за една своя кауза. Пише граф Виторио Таон ди Ревел, италиански генерален консул в Солун от 1903 година. Ще бъдат българите, разгромени по време на репресията, ще бъдат считани героични мъченици за една свята кауза. Тук няма съмнение, че в тяхното безразсъдно и престъпно поведение българите показаха смелост, достойна за възхищение при други обстоятелства. Значи цитатите могат да продължат през цялото време до самия край. Препоръчвам ви тази книга Илинденско-Преображенското въстание, излязла е наскоро през погледа на европейските дипломати. Публикувани доклади на европейски пълномощни министри, консули и така нататък. Съставител е Боряна Божашка, доцент доктор Боряна Божашка от Университета по библиотекознание и информационни технологии в София. Прочетете я. Македонската нация се ражда в средата на 20 век, въпреки историческите и културните връзки с българския народ, от който произхожда. Днес Македония опитва да оправдае суверенитета си на базата на исторически грабеж. Това, което успее да задигне от българската история, го приписва на някаква своя македонска история. Този македонски опит по отношение на античната история бе пресечен от Гърция. Атина призна миналата година Македония, след като Скопие се отказа от претенциите си към античната история. Ние побързахме да признаем Македония, без да поставим условия да не плячкосват от нашето средновековие и възраждане. Партия Атака още миналата година предложи анекс към договора с Македония, който да пресече този процес, докато е време. Сега отново това излиза на дневен ред, освен ако не е станало твърде късно. Така завършва този път предаването. Довиждане!